Колеги, в готовност ли сте? Добър ден! Първо, благодаря ви за проявеното уважение за пресконференцията на ръководството, на която ще присъстват председателя на надзорния съвет господин Александър Томов, изпълнителният директор господин Тодоров, както и членовете на управителния съвет господин Котев и господин Калоянов. Давам думата на господин Томов. Благодаря, Иване. Уважаеми колеги журналисти, точно преди една година и няколко дни ние казахме, че за една година ще направим радикален завой в дейността на ЦСКА и в нейната съдба. След една година бяхме ви обещали, ако помните, известна пресконференция в Гранд Хотел София. Обещахме да се видим, да дадем пресконференция и да направим един своеобразен отчет. Не отчет в пълния смисъл на думата. Макар че гарантираме, че сме направили радикална промяна във всичко. От прозрачността до резултатите, до селекцията. Бих искал да дам думата на един от ключовите състезатели за тази промяна, господин Александър Тодоров, да го помоля да каже накратко за тези резултати, да кажем някои цифри, които очевидно ви вълнуват и които опровергават безкрайните злоупотреби, особено през зимата и есента на миналата година. И разбира се, на тази основа да направим с вас една задълбочена дискусия. Колегите, които са заедно с мен, членовете на управителния съвет, Калоянов и Котев, също ще участват в отговорите на въпроси, които ви интересуват. Господин Тодоров, заповядайте. Между материал, който ще представи, ще ви бъде след това дадени на ръка. Благодаря ви, господин Томов. Знаете, точно преди една година ЦСКА първо беше с писмо извадено от евротурнирите, след което беше подготвено писмо от предишните собственици за изваждане от А група и въобще отнемане на професионалния лиценз, което на практика означаваше с ЦСКА да бъде заличена. Не смятам, че има въобще някаква дискусия по този въпрос, дали след отнемане на професионален лиценз или доброволен отказ от професионален лиценз, ЦСКА може по някакъв начин да съществува. И то с задълженията към този момент, които бяха обявени, т.е. 35 милиона лева. На 10 юли 2013 година една група от спортни дейци и треньори, от които и ние, дамата са аз и господин Томов, решихме да се хвърлиме, бих казал, дори в една авантюра, защото абсолютно никой към този момент не изявяваше желание
да направи каквото и да е за спасението на ЦСКА. Естествено, една година по-късно чувам какви ли не интерпретации, че едва ли не има изключително много желаящи да поемат ЦСКА и да го водят, и да го издържат, и да го ръководят. Официално мога да кажа на всички вас, че до сега нито един такъв човек не е дошъл при мен официално и да каже: аз искам да издържам ЦСКА. Няма такъв човек. Искам само някои неща, някои штрихи, някои точки да кажа какво е направено през тази една година. ПФК ЦСКА бе изваден от състоянието на фалит и клуба започна да работи по всички правила на работещото предприятие. Бе възстановен първия мъжки отбор, като си има предвид, че ние го заварихме юни 2013 само с 6 човека, които имаха професионален договор. Знам, че това се повтаряме много пъти, но искам да ви припомня всички тези неща, защото много бързо се забравят. През юни 2014 година бе извършена една мащабна селекция с цел привличане на млади и перспективни играчи, които да бъдат основата както за изграждане на един бъдещ отбор, така и възможността да бъдат след това в ЦСКА направени постъпления от бъдещи трансфери. Всички вие знаете какво е името ЦСКА и какъв трамплин е за всички играчи. Не само български, а и чуждестранни играчи. Едно добро представяне в ЦСКА значи многократно покачване на цената на този футболист. По задълженията, които бяхме унаследили. Една голяма част бяха платени или преструктурирани. Общо бяха платени стари задължения за над 7,5 милиона лева. За една година само във връзка с получаване на лицензите бяха платени 2 милиона 616 хиляди лева. Разбирате каква сума е това? Това реално се равнява на издръжката на отбора за около 5 месеца. Текущата издръжка. Което значи, че ако не бяха тези унаследени задължения, които постоянно ни притискат, нямаше да си говорим въобще за забавени заплати, щяхме да си говорим за трансфери. Имам предвид футболисти, които ние можехме да си позволим да платим трансфери. Тоест да търсим и по-добро качество, когато можеш да платиш трансфер. Не е случайно някои отбори, за един отбор става въпрос, който сигурно се срещнем в събота, има възможност да дава 1,5 милиона за ляв бек, примерно. КТБ е дала още повече на един друг отбор. Днес дадоха там. Както и да е. Въз основа на всичко това, въпреки предвижданията на много приятели в кавички и зложелатели, които предвиждаха ЦСКА да бъде закрит още до Нова година, или други наши приятели, такива, които казваха, че ЦСКА няма да вземе лиценз,
Ние с изключителни усилия успяхме всичко това. Тоест да получим лиценз и да играем в евротурнирите. Въпреки многото предвиждания още в началото на миналия шампионат, че ЦСКА ще се бори едва ли не за изпадане, в крайна сметка ЦСКА завърши на второ място, изпреварвайки много отбори, които имаха както финансов, така и медиен комфорт. В клуба бе въведена и прозрачност. Защото ние сме единствения клуб в България, който обявява официално всички параметри на футболистите. Както техните заплати, така и контрактите. Искам да попитам, има ли друг клуб в България, който си обяви заплата на футболистите? Мисля, че няма. ЦСКА през тази една година изцяло се опитва да влезе в методиката на УЕФА за финансов фейерплей и в параметрите, които са зададени от УЕФА. Считаме, че до края на календарната година ЦСКА ще влезе в тези параметри на финансов фейерплей, които УЕФА е задала. Заедно с ЦСКА завинаги и контракта, споразумението, което сме сключили с тях, са изградени две игрища, третото е на път да се изгради. Надявам се до края на годината да бъде готово и то. Нещо, което смятам, че е много, много жизнено необходимо за детско-юношеския футбол и за дюша на ЦСКА. И последно, заедно с мажоритарните собственици, както и други акционери, попълнихме изцяло невнесения капитал, който беше заявен от предишните собственици, но не беше попълнен в рамките на 2 милиона лева. Естествено, има и много неща, които не успяхме да направим по една или друга причина. Въпреки обещанието ни, ние не успяхме да направим успешно IPO. Положихме всички усилия, създадахме всички условия да се извърши този процес, в който ЦСКА трябваше да стане публично дружество. Затова дадахме специална пресконференция, не мисля да се спирам тук за причините. Смятам, че в момента подготвяме второто IPO. Есента, когато ще стартира то, са положени всички основи и предпоставки то да бъде успешно. И ЦСКА да бъде първия източноевропейски клуб, който ще бъде публично дружество. Наред с спортно-техническите успехи, които постигнахме миналата година, не успяхме да се представим добре в евротурнирите.
Аз съм човека, който сигурно най-много съжалява за това нещо. Освен като фен, чисто емоционално, съжалявам и като изпълнителен директор, тъй като клуба беше лишен от приходи, които носи участие в евротурнирите. Защото дори и още 5 пъти да биеме Левски, приходи в клуба няма да дойдат. Но за всяко участие, за всеки преминат кръг, знаете, в клуба щеха да постъпят средства от УЕФА. За съжаление не се случи. Въпреки многото обещания и въпреки неколкократните разговори, които проведахме както с министъра на спорта, така и с министър-председателя, така и с представители от парламента, депутати, не се предостави базата за дългосрочно ползване на клуба. Това определено спъва развитието на клуба. Мога най-отговорно да го кажа. Не може да развиваме както детско-юношеската школа, така и първия мъжки отбор, ако няма съответната база. Това е основата за развитие на въобще на спорта в България. И недоумявам и до ден днешен позицията както на правителството, така и на спортното министерство. Ясно е, че държавата няма пари, за да вложи за модернизация на базите. Ние не искаме нито един лев от държавата. Единственото, което искаме, държавата да създаде условия, с които ние да можем да привлечем съответните инвестиции. На предпоследното по-точно общо събрание беше и приета стратегия и имаше и препоръки за доусъвършенстване на тази стратегия за развитието на клуба в средносрочен план от 5 години. Целите на този план са: това е възходящо финансово развитие на клуба чрез привличане на нови спонсори и най-вече до края на годината да бъде привлечен генерален спонсор. Задължително до края на годината да бъде извършено успешно публично предлагане на акциите. Естествено, една от стратегиите въобще за развитие и за доходи на клуба, това е активната трансферна политика. Както привличане на млади футболисти, които от чужбина, така и развитието на детско-юношеската школа за израстване на деца, които да бъдат интегрирани в първия мъжки отбор. Естествено, за второто трябва време. Не може допреди няколко месеца тези деца
да са играли във всички игрища около София, които можеше да съществуват. Лично с Кота сме ходили в къде ли не. Сме гледали тук по Горубляне, по къде ли игрища, Герман и къде ли не, да търсиме къде да играят децата. Това. И след това да искаме след един месец юноши готови за първия мъжки отбор. Това е утопия. Абсолютно нещо невъзможно. Трябва да се направи база и от тук нататъка от 3 до 5 години да чакаме наистина юноши готови за първи мъжки отбор. Сега също има деца, които юноши 18-19 годишни, които евентуално могат да се интегрират в първия мъжки отбор. Но това не е защото е имал процес на задълбочена работа и методика. Просто някое дете е по-талантливо. И въпреки всичко, то не е готово за мъжкия футбол. Другата цел, която си поставяме за напред, това е окончателно изплащане на старите задължения до края на 2015 година. Изключително ни е трудно да покриваме текущите нужди и да изплащаме стари задължения. И последното, това пак е свързано с базите, за което говорих, това е генерална реконструкция на Българска армия, но това вече до голяма степен зависи от правителството и от Министерството на спорта. Ако успеем да се договорим с правителството, което и да е то, в максимално кратък срок смятаме, че 2016-2017 година може да извършим генерална реконструкция на Българска армия, както и на базата в Панчарево. Това е в резюме както нашия отчет, така и виждането ни за развитието на клуба в бъдеще. Благодаря ви. Благодаря ти, Сашо. Само няколко думи още в порядък на тази прозрачност, за която говорим, и след това минаваме на въпроси. Безпрецедентно, мисля, че за първи път, както преди 5 години за първи път открихме заплатите на футболистите и започвахме да плащаме реално данъци, сега ще ви съобща откъде са приходите на ЦСК. Над 10 милиона са вкарани откакто ние сме в клуба. Горе-долу ще кажа откъде са най-общо, крупнено. 26 милиона са вкарани от генералния инвеститор Реинвестмент. 1 милион и 4 е увеличен капитала на клуба, което всичко отива за ЦСК. От трансфери, нови трансфери, 2 милиона и 200 хиляди. Това са двата трансфера. От акционери са влезли, това са извън Реинвестмент, другите акционери, 1 милион и 600 хиляди, без малко. От вземания, които сме имали от други клубове, 0,7, и от билети и други текущи пазарни приходи, там където имаме много резерви в работата си, още 0,8. Или това приема някъде от 9 милиона и половина. Разбира се, това казвам само крупните пера. Има други приходи, които са в по-малки размери, които тук не се включват. Това е главното в клуба и искам да ви кажа това, което господин Тодоров каза, че аз бях в УЕФА, в Ньон, в Женева, и поех този ангажимент директно пред лидерите на УЕФА, така и пред ПФС, за това, че ние не само вече сме в рамките на финансовия фейрплей, във всичко, което
се изисква за прозрачност на модерен европейски клуб. Второто, ние очакваме в 3 направления сериозни приходи в перспектива. Господин Тодоров ги изреди. Твърдо тази година трябва да решим въпроса с генералния спонсор. Чакането си заслужаваше, защото работим така, че не да подяждаме някого или да взимаме от банки пари, които са на хората и след това хората да страдат, или да подяждаме заплатите в нечии заводи, а правим на основата, усмихвате се, основание. А да правим така, че нещата да бъдат както в една европейска съвременна държава. На базата на това да поддържаме стабилни структурите, фирмите, с които работим, в които сме, и същевременно ЦСК да се развива възходящо. Ако не беше това плащане, само ще ви кажа, тук пред мен са всички плащания в детайли. 2 милиона 616 515 лева са изплатили на футболисти, треньори, състезатели, на които лицата от Титан не бяха плащали. Ако ние не бяхме, тези хора нямаше да вземат една стотинка. Щяха да бъдат ощетени, смазани. Много благодаря на тези хора, няколко примера ще дам, които направиха частично опрощаване. Да благодаря на тези тук работници, служители в ЦСК, в администрацията, които изтърпяха всичко това да се случи. Имахме време да разсрочваме, да плащаме на етапи. Мога да ви кажа с увереност, че около 90% от всички задължения към лицензионни длъжности са приключени. Около 10% остават, това са разсрочени, някъде 10-15 случаи, сред тях има и скандални, разбира се. Всичко наследено от миналото. Ще дам един пример, който е фрапиращ. 3 или 4 мача на известния футболист Пакорар, който е вкаран за въртяне, изкаране, струва на клуба 500 000 лева. И малко отгоре. Такива случаи има фрапиращи. Коста Стоянов, Коста Янев. Подобни истории. Всичко това мога да ви кажа в какви обеми са това като пари. И ние нямаме друга дума в ръководството на ЦСКА, искат акционерите и други. Това е престъпление, което е направено с най-големия български клуб. Сигурно е ставало и в други клубове, и става в други клубове. Но това е ставало пред цялата наша общественост. Ставало е пред всички наши медии. И естествено Лорд Габър са самите фенове. Аз мисля, че ние издържахме. Това, което предстои във всички случаи, не е по-леко, но мога да кажа заглавието на материал, който ще ви бъде даден. И това е главният извод от тази година. Една година по-късно пътят напред е открит. Ние нямаме съществени притеснения. Могат да имат отделни случаи, които ни притискат, като този с Пакорар, или както да го произнеса по-точно. Но разбира се, имаме и такива хора като Мораиш, като Иван Иванов, като много други, като Мартин Петров от миналото, които се отнасят към клуба като към свой дом. Тошко Янчев, няма да давам примери подобни. Има и такива, за които парите струват повече от всичко, дори от собствената им чест. И вие ги знаете не по-зле от мен. Завършвайки, искам да изразя от името на надзорния съвет, на всички акционери, специална благодарност към членовете на управителния съвет, защото те изнесоха една безпрецедентна битка. При тях падаше натоварването, тримата от колегите са около мен, при тях падаха проблемите, тежестите, неприятностите, така че официално оценката за тях е положителна. От името на ръководството на надзорния съвет го казва това. Естествено, в клуба се налагат промени в няколко направления, освен изредените направления, трябва задължително да качим приходите от пазарни продукти, от реклама. Това отношение незадоволително работим все още. Имаме резерви в областта и на медийната си политика и така нататък. Но, като цяло, смятам, че отбор е изведен на една много добра перспектива и понеже аз съм много пряк участник в тази селекция, която беше изведена през юни, тази година искам да кажа и на феновете, и на вас. Въобще не мислете, че тук се прави някакъв гешефт. Става дума за избор. Или трябваше да оставим с футболисти и средната възраст да бъде над 30 години и да правим поетапно промените през януари и до година лятото, или трябваше да рискуваме и да заложим на една нова генерация млади футболисти. Смятам, че втори избор беше верният избор, който е направен
и от нататък в ръцете на тренерското ръководство е да реализира този потенциал, който вече виждате все по-добър от мач на матч. Няма селекционно предложение от старшия тренер, което да не е удовлетворено. И ако някой ви казва, че това не струва пари, бърка. Защото това струва пари. В момента възрастта на първия мъжки отбор е вече около 24-5 години. Смятам, че с това е заложена 3-4 годишна перспектива. И талантите, които привлякохме, успяхме да привлечем, според мен тепърва ще дават плодове за професионален футболен клуб ЦСКА. Така че още един през това да завърша. Една година по-късно пътят напред открит. Имате думата за въпроси. Такъв въпрос. Направили ли сте анализ и намерили ли сте причините за две от нещата, които според господин Тодоров са спъвали развитието на клуба през тази година? Това, че не бяха върнати базите на ЦСКА и от това да рече в Европа. Може ли някакъв отговор на това? Със сигурност това са два сериозни проблема. По отношение на базите, аз не виждам проблем в клуба, нито в феновете, които правиха срещи с бившата министърка. Беше му обещано да се реши въпроса. Изцяло го отдавам на политическо скудумие, на хаоса, който стана след европейските избори в държавната власт, тъй като имахме и случай, който вие изпуснахте, че благодарение на господин Иван Ченчев, само няколко дни след като стана депутат и на още няколко депутата, в спортната комисия на парламента беше внесено предложение всички клубове, които ползват над 10 години базите си, да могат да ги стопанисват по начин, по който искаме, и чрез дълга концесия, и чрез безвъзмездно отдаване под условие. И тогава това не се случи. Героите, които спряха това решение с гласа си, са известни и си ги проверят, като това са публични действия. Много странно, почти никой не го отрази това нещо. Може би защото стана през юни в контекста на цялата тази галимация около правителството. Така че няма на кой да отдаваме вината. ЦСКА ощетена вече години, бих казал десетилетия наред. Спрямо Левски, спрямо Славия, спрямо полските отбори. Собствения стадион, за да не сме, че сме тук, плащаме наем. Трябва да правим инвестиции вместо наем, за да може да оцеляваме. Вместо да правим обратното. Нещо повече, ние показахме на правителството Тодора, че имаме инвеститор. Показахме ясно, показахме, че имаме проекти. Въпреки това, по причини, които вие сами може да се досещате, този въпрос не беше решен. Вярваме обаче, че следващото правителство ще го реши, защото толкова е наболял въпрос и толкова са непримирими нашите фенове, че не виждам кой ще рискува повече. Аз ще ви кажа направо, министърката на спорта излъга феновете. Буквално, дръзко ги излъга, защото обещаха всичко да направят. Оставяме нас, че не лъжат, това не е най-важно. Но бяха излъгани феновете, тъй като всички фракции бяха представени на среща при министърката. Жалко е, че имаме все още такива неща, тъй като това е неокомунизъм, неокомунистически, неототалитарен подход на разпореждане с държавната собственост. Не може да инвестираш в нея, тя се руши, не я позволяваш да се развива обаче. Естествено, междуобразие. Що се отнася до отпадането, аз казах много ясно. Очевидно вината е в футболистите и в треньорите, но има едно нещо, което аз като човек, който е бил преди президент на ЦСКА, сега вече съм и като акционер тук, си давам сметка. Понякога път във футбола така става. И ако човек прибързва с радикални решения, ако започва да разчиства сметки, ще загуби голямото, стратегията, перспективата. Много загубихме, както Сашо каза. Много пари загубихме. Видяхте след това австрийски отбор във втория, как елементарно беше устранен от Цимбро. Изпуснахме ги тук в София. Дали е подценяване? Дали може би това, което всички казват, че отбора не беше още сплотен? Някои от играчите току-що бяха дошли и не се постанаха. Но според мен имаше и друго. Едно подценяване, едно леко високомерие. Аз тогава дадох доста ясна декларация. Мисля, че пуките бяха взети и буквално 3 дена по-късно победихме категорично Левски за 5-ти пореден път.
Разбира се, не са еднакви нещата. Но категорично ми е позицията, дори за такава важна загуба, не заменям стратегия. В отбора е заложен голям потенциал, тренерското ръководство е много силно мотивирано да докаже себе си и ние като ръководство даваме шанс това да се случи. И пътния каза как е бил принуден да отиде в разговор, има ли такова дело и какво? Айде, аз, ако искаш, Бой, почти го ти кратко. В момента пред нас, може би ще ви го дадем, може би само ще ви го кажем, има сигнал до главния прокурор. Ние заведохме, нашите юристи направиха много подробно обследване на всички тези задължения и кой по договор трябва да плаща. Тази основа изпратихме до Титан Спорт, който е ответник. Нотариална покана за 10,8 милиона лева без лихвите. Това е сумата, която по договор ние не трябва да платим, но трябва да плати Титан. Стари задължения. Иначе плаща ЦСКА, което и става. И само това изречение, повече няма смисъл да отговарям. С огромно удивление, преди няколко седмици установихме, че фирмата ответник по сделката, именно Титан Спорт, е продадена на лица без всякакъв ценз и средства. Един молдовец и един българин. Може да видите имената им лесно в търговски регистър. По същия начин е препродадена и фирмата ЦСКА Финанс, собственост на Титан, в която в продължение на 4 години са отивали всички приходи на ПФК ЦСКА в размер на десетки милиона лева. По повечето такова. Става дума за хора от друго време. Времето на Металург Перник. Ние същи неща стават тази страна. Няма кой да ни защити, освен ако пожелая главния прокурор и прокуратурата. И да търсим в момента едно лице, да не казвам точно, което вие познавате. Общо състояние на двамата е не повече от това да си купат една кола на 16 години. Тях нищо не можем да вземем, затвора да ги вкараш. Каква полза? А кой се крие за тази работа? На вас ви е пределно ясно. Те ходят, само парите, които дават за охрана, са повече от заплатите за месец на хората в ЦСКА. Докато в България стават такива неща, няма как да бъдем богати. И когато пишете статии, защо няма спонсори, няма да има спонсори, докато има такива отношения в българския футбол, пък и в цялата страна. На единия полюс са пиянските истории, колите, айде да не продължавам по женска линия, всички свинства, за които знаете по нощните заведения. На другия полюс са хората, които страдат и в момента, които събираме за най-титулования български клуб. Това е. Едно и също. А има ангажимент лицето Иво Иванов 5 години категорично да не се разваля фирмата и съответно той да не я напуска, за да може да отговаря. Но това е част от нещата. В този сигнал даваме пример, че по същия начин фирмата ответник, когато са купили ЦСКА от Премот Метал, е трябвало да платят 6,3 милиона евро на Премот Метал, т.е. на Кремиковци да компенсират. И там не са платили нищо. И там фирмата по същия начин няма. Няма как да има доверие в тази страна, докато такива хора се разхождат. Това е спорт след това много. Не разбрах, фирма Лира Инвестмент е пуснала оборота на кредит или безвъзмездно 26 или 6 милиона. Не го чухме точно. 2.6. 2.6. И отделно увеличила капитала с 1.4. В баланса, който ще видите и който ще представим в края на годината, значи 1.4 е безвъзмездно, 2.6 е под формата на кредит. Но ще има заседание, предполагам, че тия 2.6 ще отидат в резерва, т.е. няма да бъдат вече кредит и по този начин дълга още повече ще падне. Ще видим с колко, тъй като това зависи от управителните органи на Лира. Т.е. една част от това, което е кредит, ще се прехвърли безвъзмездно. Вторият въпрос, например, че с Иван Лотов, който е попаднал към този момент, докато няма много правителство или... Погрешна ви информацията. Моля? Казахте ли малко от вас? Че той кога е споменал с Иван Лотов? Кога па го чух?
Кога го чупа Стивенова? Това нещо не отговаря. Това не отговаря на информацията. Има решение на правителството на Република България, с което този проект, за който много чувате, само че не мога нищо повече да говоря, защото решението да се прави пресконференция в началото на септември, е даден най-високия статут на приоритетен инвеститор в Република България по смисъла на европейското законодателство. По-високо този статут няма, така че от тук нататък предстои много работа. Господин Томов, казахте, че клубът не се справя с многобройните текущи задължения, изплащането на заплати. В този аспект не е парадоксално привличането на тези 14 или 15 футболисти, които техните заплати на практика ще отежнят бюджета с 2 милиона за как ще се справи? Не казвам какво, защото тук въпрос е на стратегия. Значи, в никакъв случай това, което в началото казахте, не отговаря на истината. Клубът би се справил прекрасно, ако не бяха тези милиони, които плащаме назад. Вие сами може да си направите сметка. Годишната издръжка на клуба, максимум, цялата година говоря, до края на годината, 6-7 милиона. Ние над 10 само има тук за тази година, за които ви разказах, откъде са дошли. Значи връщането назад и плащането, това е което утежняваше нещата. Особено ми беше тежко есента. Сега малко по-леко. Мисля, че ако не ме лъжи интуицията, всичко, което сме замисли, ако ще случи, което Тодоров каза, след тази есен живота ще е много по-лек. Няма как да не направиш най-голямата инвестиция в първия мъжки отбор. Нямаше първи мъжки отбор и високо спортно майсторство и страшни футболисти, добри футболисти, няма мотор. Независимо, че в момента не се спряхме в УЕФА. Значи няма ли мотор, няма да има движение. Така че машината ни е необходима от тази гледна точка. Колко качва заплатата? Не трябва да ви кажа, че не сте ви правилни оценките. За хората, които ще отидаха, всички бяха с по 15 000 заплата. А част от тези, които дойдоха, включително някои от тези, в които виждаме бъдещи звезди, дори настоящи, те са два пъти по-малки заплати. Така че не сте много точен. Да, увеличи се общия обем поради повечето футболисти. Но не толкова много. Моля? С 20 000 се увеличи. Да, не толкова много. 20 000 лева е... Защото всички тези, които излязоха... Работна заплата на футболисти. Гаголов, Мартин, Камбуров, да ги изреждат всичките. Те бяха с най-високи. Менди, Косоко, всички бяха по 14-15 хиляди заплата. А в момента имаме някои от новите футболисти, някои, които правят вече много голямо впечатление, с по една трета или с по една втора. Защото са млади и при тях има перспектива. Някои от тези играчи са вече конвертируеми, т.е. към тях има вече интерес. Ще има агенти, които специално ще дадат по повод на един футболист в събота. Така че това е част от бизнеса. Тема спорт, след това БНТ. Господин Томов, какви са отношенията ви с семейство Манджуков, основните акционери след вас отбор и с Галин Михайлов, който призна, че не се намира в отношения с вас, и какво се дължи това? Ами с господин Манджуков и с Ивайло сме в прекрасни отношения, делови. Значи Ивайло Манджуков е международника в управителния съвет. Той ни представлява вече в няколко външни срещи и посещения. Така съвсем делови, приятелски, прагматични отношения. Що се отнася до Галин Михайлов, предлагам да не коментирам това му интервю. Мисля, че вследствие на емоции и на въпроси, на проблеми извън футбола. Извън ЦСКА. Извън футбола, въобще извън спорта. Така че намирам го за по-скоро временно настроение. Иначе хората са акционери, винаги са представени нашите акционерни събрания, за което ние им благодарим. Трябва да кажа, че до края на годината ще изпълнят всички критерии на УЕФА за финансовата РП. Какво остана да се изпълни по-конкретно? Ами те са две неща. Едното е изпълнено почти на 100%, второто още малко работа имаме и то пак се дължи на миналите, на бедствието, наречено Титан. Едното е да платим всички лицензионни клубове и хора. Част от тях
плащахме с отвращение. Защото няма как да се бил 3-4 мача, след това не ти прекъснали договора поради глупост тук в тази сграда и след това изведнъж той ти се явява със съдебно решение за 200 000 лева. Или някой друг, който е получавал заплата 30 000 лева, защото очевидно е имал някакви специални отношения с ръководството, бившото, след което ти се явява тук и трябва да платиш 280-30 000 лева. Подобни случаи, колкото искате. Казах ви за фрапантния случай Пакора, който не може да го прескочим, тъй като не осъдени. Това, което искам да ви кажа е, че втория критерий е, че за 3 поредни години трябва да имаме да влезем в една финансова рамка, която УЕФА е поставила вече пред всички. Само, че миналите 2 години ние имаме обща дефицит поради титановите глупости, която тази година, за да влезем в тази рамка, ни трябва да отидем на плюс, финансов плюс. И смятаме да се справим. Никой не ни вярва, ама то кой ни вярваше миналата година? Миналата година ни предвиждаха 2 месеца, 3 месеца, 4 месеца, 5 месеца. Беше тук един юнак, който така иначе е приятел, той 6 пъти ни обявяваше в фалит, в разни медии. В крайна сметка ние сме тук, където сме. Да си призная честно, аз правя 3-та или 4-та операция в кариерата си да спасявам дружества с големи задължения. Но тук е най-трудно, защото нямаш постоянни приходи. Кремиковци намали с 340 милиона задължението за 2 години. Обаче имам производство. Имам как да наместа нещата, имам как да преструктурирам. Тук е много трудно. И въпреки това смятам, че се справя. Тоест, в този втори показател ние се го обсъди. УЕФА е запозната вече с изключително позитивните тенденции в клуба, с това какво плащаме. Тук има един списък, който ще предоставим утре на Футболния съюз и на УЕФА за всичко, което сме платили по стари задължения. Списък е огромен. Така че, надявам се, всичко да бъде точно. То даже това не се казва финансово ферплей, защото ние нямаме проблеми, ние сме абсолютно прозрачни. Нови задължения не трупаме, кредити големи нямаме, само това, защото се писаха разни глупости в разни преси. Да знаете, че имаме само един кредит, той е съвсем малък и неговия падеж е до година през март. Така че нямаме нещо, което да ни притиска от тази гледна точка. Имаме стари истории още, които са 10 на случая, но ще ги решим. Връщам се към вашите цели. Точка 1 беше да се намери нов генерален спонсор. Вие може ли да ми кажете нещо конкретно? Защо в този момент те са такъв генерален спонсор? Нещо намекнахте преди малко с Стана много. И се връщам към точка 4, която е свързана с това да се изплатят до 2015 всички дължими суми, които имат ТСК в момента. Значи ли това, че в бъдеще, да кажем, следващото лято, се получи отново един такъв трансферен хаос, да го кажем. Много изходящи и много ходящи трансфери. Може да се очаква отново. Отзад напред категорично не е имало никакъв трансферен хаос. Просто човек направихме си сметка, че една част от футболистите, които са над 32 години, трябваше да излезат до година или по-до година. Съответно, когато футболистите са на възраст, средно може да го видите, те прекарат много време в възстановяване и като правило са доста често контузени. Няма как, вижте всички отбори в света, всички напреднали, да нямате това поколение между 19 и 25 години. И ние имахме много дълги разговори с Младенов. През юни месец много работихме, ежедневно сме се чували между 5 и 15 пъти. Работихме с група агенти, част идват през него, част през мене, които са европейски светила в футбола. И благодарение на всичките тези неща, на приятелски отношения, на други, смятам, че направихме една сериозна селекция. Идеята е до година, още втория сезон, това да даде много големи плодове. Вие ще ги видите тези момчета, вие ги виждате вече. Вие ги виждате, 2-3 мача виждате, това е мощ. Но разбира се, има нужда от време. Както казва и старши треньор, трябва време, за да се спорят, да се обиграят, да не се изкаже толкова лесно състав. Господин Котев може по-подробно да каже, защото той отговаря по тия въпроси и всеки ден е с тях. Но аз смятам, че ЦСК направи най-успешната селекция за това лято. Ако бяхме
не бяхме направили това, една част от футболистите щяха постепенно да си тръгнат, да отпаднат, да прекарат дълго време в контузии, защото това е съдбата на 32, 34, 35 годишните. И естествено, би много противоречиво бъдеще. В момента ние имаме два абсолютно пълноценни равностойни отбора. Това, с което само Лудогорец може да се похвали. Абсолютно равностойни два отбора. И дай Боже от тук нататък да се върви напред. Това е въпрос. Що се нас генералния спонсор? Това въпрос е изцяло моя отговорност. Ние нямахме до сега нито едно предложение на нивото на ЦСКА за една година. Имахме предложение. Но те бяха като това на Титан с Глобо. Някакви дребни суми, които да запушат обаче дупката. Същевременно вие знаете, че аз работя по мащабни международни проекти, и вътрешни и външни. Става дума за проекти, които не са стандартни по своя финансов обем, поради което естествено изчакваме това ниво, което е заявено като долна граница от управителния съвет. Най-ниската ниво на генерален спонсор, генспонсор, е 1 милион евро. От тук нагоре очакваме решение в сроковете, които господин Тодоров постави. Това е спорт след това тема. Бихме приели малко критика, не знам дали господин Тодоров и господин Томов. Като примерно нападнахте един футболист, който бил галеник на старото ръководство. Който е? Тодоров, много добре знаете, че въпросният футболист направи много компромиси. За кой става въпрос? За който Стоян става дума. Че неговият адвокат беше предведен с един документ, тъй като вие лично няколко пъти на тема дигали телефона на вашите адвокати. Преди един месец. Аз или моите адвокати, кой от двете? Вие и вашите адвокати. Ясно. Той лично направи телефона. Аз само, че втори път искам да ви попитам вас. Отделе нещо казахте за Стив Ало, което аз не бях чул, никой не беше чул тук в тази зала. Сега говорите, че някой нападал Стоянов. Това е пълна измислица. Кой нападал Стоянов? Галеник на старото. Ама кой? За него лично ли? То се подразбира. Ама вие сте с вашите подразбирания. И освен това, нека да свикнем на пресконференции. Вие, ако искате, може до вечера преди ваш приятел да ни кажете отново, че ще фалираме утре, но да ви отговоря директно така. Стига вече с това на пресконференции вие да ни правите критики. Значи, ние сме колеги с вас. Вие правите информация, отразяват събития, ние сме дошли да ви кажем, каквото имате нужда, за да напишете обективно. Сега, как може да инкриминирате в момента и въобще да говорите за Стоянов? Нищо не съм казал за Стоянов. Добре, разбирате го както искате. Върнете си записа, когато аз за първи път сега с усещам, той бил галеник. Аз не съм бил тогава. Наистина тогава не бях бизнес. Значи казвам, че това са... това въобще не изхождам кой е бил галеник от тях. Аз изхождам да го знам колко е играл за ЦСК и колко е платено, т.е. колко не му е платено. Как може да му е галеник, като не са му платили 200 000 лева? Точно обратното е. Разбирате ли? Нещо не сте съвсем разбрали. Друго съм имал предвид. Аз говорих за хора, които са взимали, ето един футболист на ЦСКА, ама няма да му кажа за ваше неудоволствие името, 34 000 лева месечна заплата. Си ги е взимал. Да, си ги е взимал редовно. Всеки път. Нали? И си ги е взел. Там няма проблем. А тия, които са, те не могат бъдат галени, които се дължат такива пари и се плащат толкова дълго време. Ясно? Тема спорт след това. От друга към господин Томов да ви попитам за премите на играчите на сезон 7 се държат. Няма да бъдат изплатени. Айде да видим. Вижте, затова в България няма уважение към почтеността и откритостта. Другите футболни клубове не ви дават никаква информация по финанси. Ние ви даваме даже откъде са дошли пари. Това е в Европа. Публични финанси, външни одити. Вие нищо за тях не пишете. И сами задавате въпрос, който е абсолютно несериозен. Първо въпрос за премиите е въпрос, който вътрешен правилник има. Освен това, ние естествено имаме право на преценка не само за плюса, ами и за минуса. Като се печели срещу Левски, печелиме нещо, ама като загубим от Зимбро, колко губим? Така че това е въпрос на вътрешен правилник и вътрешни отношения, които ние не възнамеряваме да огласяваме по една проста причина. Спекулите са по 100. Опити да се вклини нещо вътре в отбора и да се разбира атмосферата също са много. Следователно няма да го направим. Ние ви казваме почтенно, вземете от Левски тия данни. Вземете ги всичките.
Вземете ги от Лудогорец. Защо не разкрихте 21 милиона, къде са отишли в Ботев, са потънали, които са пари на депозитарите? Не съм мои, защото аз сам нямам, но вие, който има в КТБ, го попитате хората, които не могат да си вземат парите за храна. 21 милиона. Това ферплей ли? Бойчев след това точно. Има ли, освен футболисти и ръководители на ЦСКА в миналото ръководство, които така са доста безкомпромисни в системата? Има. Ето е. С цифричките. Примерно един, който не знам какво работил в ЦСКА, но е бил в управителния съвет, Димитър Хаджи Николов. 27 000 лева. Платени. Георги Илиев, изпълнителен директор. Колко са? 40 000? 40 и още 25. И още 25 има да му се дава. Аз плюх Никодимов. 36 000 лева. Спра от тук. Изплатени. Вижте, всеки от тия хора е имал първокласен договор. И от гледна точка на правото ние няма какво да правим. Трябва да се плати. Една точка на морала, всички те казват, че виновници са тия, които си им нареждали за това, но но не може да имате 5 треньори и на 5 да не е платено. Павел Дочев неплатен, Радоканов неплатено, Стойчо Младенов неплатено, Ешич неплатено. Единствен, на който са платили всичко, е Андоне. Тук не става дума за случайност, а за система, за схеми. И естествено, ние платихме на всички треньори 100%. На всички. Бивши треньори на ЦСКА. Хората не са виновни. Те са имали договори, тези договори са подписани с ЦСКА. Ако ЦСКА беше фалирал, нямаше да взема стотинка. С неустойки даже. Това са устойките, с лихвите. Друг въпираш пример. Това месец преди да ми изгонят от клуба с насилие на един уволнен вече прокурор, аз купих със средства на мои фирми автобус. Половината беше платено, т.е. 40% беше платено, трябваше да се плати още 60% на вноски за една година на шелезинг. 1 лев не са платили 5 години. Автобусът е станал златен. 47 000 лева. 4 години са плащали на БТК. 180 000 лева. Платено. Клубове външни. Как няма да смажат имиджа на ЦСКА? Ларнак. Агенти. Серафим Олуци. Марио Бизари. Всички са с перфектни договори. Всички пресули ФИФА минават. И това всичко е 100 плюс 1000 лева. Димитър Пенев. Една снимка не са му дали 4 години. Почетен президент. Благодаря на митата, че се съгласи на разсрочване. Платили сме там по-голямата част, ние може да вземем. Въпрос към господин Котев, тъй като текущото и привличането на 10-15 футболисти, всеки трансферен прозорец се превръща в една негативна тенденция в първия състав. Можете ли да декларирате, че този път всички футболисти бяха против искането на Стойчо Младенов, той лично носи отговорността за привлечените в този път? И има някои, които са преко неговия избор, наложени от ръководство, менеджери. Не знам защо решихте, че всяка година има такава тенденция, при положение, че ние сме от една година. Всеки трансферен прозорец. Всеки трансфер. Да. Всички футболисти, които са в ЦСКА, се взимат по изрично с настояване и съгласие на старши треньора Стойчо Младенов. Нито един футболист в ЦСКА не е взет без негово съгласие. Това е абсурд да се мисли. Що се отнася за това, че
някой да даде такава гаранция. Много трудно. Ние може да ви дадем гаранция, че ще направим всичко по силите си, да се запази отбора и този отбор да радва всички хора, които обичат ЦСКА. Това можем да кажем. И не виждам причина да се обвинява толкова много ли, толкова да се акцентира на това. Да, направи се нов отбор, този отбор надяваме се, че ще постигне нежеланите успехи. Никъде обаче не прочетох други отбори, където дават милиони за леви защитници и какви ли не, които си отиват след това безславно. Тишина и спокойствие. Представете си, че ние ако купиме за 300 000 евро даден футболист и той после не стане и го освободиме по взаимно съгласие, какво ще бъде? Ние тогава трябва тук да ни избиете с камъни всичките. Защото за нито един футболист, който сега в ЦСКА и зимата и сега, които са дошли, не е платена една стотинка трансферна сума. Иво, ще кажа една стара формула на медиите от 19 век. Лоша реклама, братко, няма. Така че се радвай. Щом се интересуват хората, значи е добре. Може ли аз да кажа нещо за трансферите? Много услужливо се премълчава, че както аз споменах, одеве имахме само 6 футболисти на договор. И е нормално лятото да се привлекат на пожар 20 футболиста, за да има някаква група от футболисти, които да играят. Естествено, когато са привлечени толкова голям брой футболисти за толкова кратко време, нормално е първо едните по една или друга причина прекратиха спортната си кариера, други футболисти трансферирахме, трети футболисти не искаха да си продължат договорите и знаете двама футболисти, които напуснаха по причини, които не ми се говори сега в момента и не искам да ги коментирам. Като единия иска да се връща. Което е направил голяма грешка. Говоря за един, който напусна, не който му изтече договора, на другия, който напусна и избяга, си събра багажа по нощите от Боровец. Който първо, че ще бъде почти на 100% осъден в ФИФА за това нещо и второ съжалил, че го били подвели. Хубаво, няма нищо против. Когато се случи толкова футболисти по една или друга причина да напусти, трябва да вземеш някакви заместници срещу тях. Нали? Не смятате, че тук присъстващи ще се съблечеме да излезем ние, да се картотекираме. Така че, когато се говори нон-стоп, защото това някаква мантра стана, нон-стоп да ми го повтаряте това как 14 футболисти били взети, толкова са напуснати. Толкова са напуснали. И ви казах, с 20 000 лева се увеличи фонд работна заплата на футболистите. Какви са тия измислици? Милиони, милиарди и тук се увеличава заплатата. А потенциала на този отбор е просто несравним с потенциала на отбора от миналата година. Чисто възрастово. Значи като погледнете от колко футболисти можеше да трансферираме миналата година, реално, и колко футболисти могат да се трансферират тази година от този отбор. Значи трябва да се погледне стратегически на една селекция. Въпросът беше повече. Ако успея да ви кажа, само да ви кажа, ако успея следващата година, следващото лято трансферния прозорец да продадем по една или друга причина 5 или 10 футболисти над 1 милион, да ви кажа, на драго сърце бихме ги продали. И пак ще направим селекция. Защо? В крайна сметка футбол е и бизнес. Освен всичко, освен емоцията. Какъв е проблема във всичко това? Не, питането ми беше повече за това, кой ще носи отговорност за бъдещия патрона, както вие споменахте.
трябва човек да износи някаква отговорност. Ами, ние не се надяваме, че няма да има бъдещ прокурор. Нали? Точно това е. Ние гледаме да си направим, както виждате, към момента да ви кажа, към футболистите няма неплатени заплати. Ето, към днешна дата нямаме неплатена заплата. Само да отговоря на Тодор. Аз няма се обида. Вижте, това е небе и земя. Нищо общо няма с бившето ръководство. Ме е срам от това, което там срамявате, даже няма да отговарям на въпросите. Тук се прави, тук има отговорност върху всяка стотинка. Аз контролирам лично, аз нося отговорност. Ако някой направи с футболист гаф и избърка нещо в договора, носи отговорност пред мен лично. Защото това е капитал на клуба. Затова сме много внимателни. Няма да има такива случаи. Както ние връщаме стари дългове, не трупаме нови. Аз, например, искам да ви кажа отговорно. Първият клуб в България, който направи професионално остойностяване на своите футболисти. ЦСКА. Както много неща, които, когато аз съм бил в клуб, правим първи път. Ние имаме в момента оценка. Но тази оценка сега ще се направи наново, защото имаме много нови футболисти. Имаме футболисти, които дигат капитала на клуба. Имаме футболисти, които струват над 1 милион в момента. Его. Така че всичкото това нещо ще се направи от външен оценител, се направи по схема. Да, това не се признава от УЕФА, защото няма още европейска методика. Но има методика на Делойт и Туш, има методика на Ернст & Янг, има методика как се прави оценка на футболисти. Цена. Цената не може да се определя маса. Цената е такава, каквато се определя независим оценител. И това е голямо нововведение. И всички клуба постепенно ще го направят. Както преди 5 години не ме похвалите нито веднъж за това, че открих заплатите, а всички 100 на 100 не плащаха данъци. И аз заварих това. 22 000 лева плащат данък на 1000 лева. Водим му се заплати 1000 лева. Всички правиха това нещо. И така от мутринските години в футбола постепенно влизаме в Европа. И ЦСКА го прави по правилата, по учебник го прави. Не знам колко години трябва да ви убеждаваме. Мене в ЦСКА ме интересува славата, морала. Кажа ви го честно. Успеха. Борбата с всички тия нечестивци, дето ги виждаме навсякъде в футбола. Това е. Вярваме, че футболният Исус е поел по пътя на УЕФА. Казвам отговорно. Борислав Михайлов, бидейки в ръководството на УЕФА, все повече налага и се опитва да налага това, което аз го виждам. Аз този ден бях и говорихме като мъже, с ключови хора в ръководството на УЕФА. На вечеря бяхме. Ние искаме буква по буква, ето аз съм му казал. 1 лев, ако ви да отклонени, гона ви всичките. Искам УЕФА правилата, финансовите права, в детайли, прозрачност. Затова правим това. Не, че искаме някой му се харесаме. Напротив, губим от тази прозрачност. Защото всеки ден ни пишете, спягате и пишете глупости. Какви ли работи не чета за себе си? От псевдонимите там, които ми блъскате, до всеки ден фалит, всеки ден... Няма, разберете, аз работя в проект, както работи една европейска банка. Всичко е точно открито. Всичко ми е по договор. Всичко е надиплено. Това е. И така ще бъде. И преди 4 години беше така. Що един път да напише, че 2 години и 8 изведох клуба на печалба от 2,5 милиона. Официално доказано от съд. На печалба, счетоводна. И тази година може би така ще бъде. Макар че трудничко за сега. Но до година със сигурност ще го изкарам на печалба клуба. На печалба. Да се печели от футбол. Вижте другите клубове. Не може да им намерите нищо да ви кажат за финанси. Защото едно време, до 2008, парите се вкараха в клубите в кутии, в куферчета. Откъде идваха, никой не знае. Турбичко отбила. Тук да се сещаме за някакъв. Това е. Така че, ако някой път все пак така съвестта ви удари, влезте в тия неща и кажете нещо хубаво. Защото аз освен черно не виждам нищо. Някой път обективна информация. Но това е революция. Повярвайте ми. Революция в морала, революция в отчетността, в прозрачността. И преди ме удариха хора с абсолютно престъпни намерения и поведения. И това няма, това е вече доказано. И тепърва се доказва. Удариха ЦСКА. Дойдоха героите от Металург Перник, в кавички Металург, да не ги обида случайно. Видяхте какво направиха тук. Стигнахме до това гробове да им копаят, закриха клуба, най-големия клуб на България. Сега ето резултатите, една година по-късно. Казвам, доволен съм от това ръководство. Защото са мъжкари, защото се борят, защото търпят незгоди, защото ги плюят всеки ден незаслужено. И в крайна сметка от В група в вице-шампиони.
А сега май сме на първо място. Да. Колеги, последни два въпроса. Лайв спорт и тема. Аз имам въпрос към господин Тотев. Тези 14 футболисти, бихте ли казали кой точно кога е гледан, къде е гледан, как са селектирани? И господин Томов, тези 1,4 милиона, чия сметка са вкарани за покриване на IPO? Не се е покрил IPO. Или... Ти не знаеш какво... Филипе, нали позволяваш кодоси? Справка, братче, Търговския закон, 14 раздел. Веднага ти отговарям. Там е. Няма къде да влезат по сметка. Капитала се попълва по един и същи начин. Тези пари, когато се изразходват за ЦСК, имаш заявен капитал. Титаните го бяха заявили на 6,5 милиона, не бяха внесли парите. Една част внесохме сента, една част внесохме сега. А парите, като се внасят, те задължително трябва да отидат в полза на клуба, в всичко, за да бъде в капитала. Тоест, тия пари са похарчени за ЦСКА, ти го кажа най-простичко. 100 на 100. Ако това не го докажеш през банка, не можеш да го увеличиш. Тоест, банката трябва да има да даде документ, че тия пари са влезли по сметка на ЦСКА, свали заплати, задължения, каквото трябва, след което това като се даде, отиваш вече по съответните органи и накрая отиваш в търговски регистр. Ако някой по пътя излъже, си носи пред законна отговорност. Това е. Може да вече да напишете, както там седи твой наш общ приятел, така ще кажа, бехте написали, че това IPO-то нещо, това предлагането на акция, някаква тук делаверия, някаква марсотия има. Вика престъпници. Цитирам ти буквално. Известна софийска телевизия. Айде да мъкна. Това също изигра роля. Изигра, какво да ги прави? Като журналист ме питаш или като акционер? Журналист питам. Няма да ти отговоря. Не каза да кажеш. Няма да ти отговоря. Не каза да кажеш. Правилен отговор, защото между другото правата на акционерите са различни. Между другото, искам да кажа нещо. Аз съм спирал през тази година дела срещу един главен редактор и срещу други заради груби посегателства. Зорно преднето. Но от сега нататък искам да знаете. Не мога да спра растящия брой акционери. 73 акционери имаме вече, нали? 73 бяха май. Всеки акционер може да осъди всеки за клевета, тъй като увреждате собствеността. Хубаво, ние сме. Но от тук нататък, вижте правата по търговския закон, а акционерното събрание вече те имат собственост. Може да имат 10 акции, може да имат 1000, може да имат 30 000 акции. Но вие му увреждате масата на собствеността. Не вие. Който говори лъжи, трябва да се докаже. Нали? Защото большинството журналисти, вие ще ме чуете накрая, искам при завършването да кажа няколко думи хубави, но за да говоря, Филип, е много, много искрено. Всички тия футболисти са обследвани много дълго време. Това е само едно изключение. Аз съм контролирам този процес, аз не съм учер. Преди 5 години станахме шампиони, нали? Пак с една много, много хубава селекция. От нея Белоединович, да не ги изреждам и Машадо и така нататък. Всичките помниш. Сега в момента няма футболист, който да не е минал или през много точна проверка на агенти, на които вярваме. Английски агенти, френски агенти, агенти, бразилски агенти. Или чрез лично наблюдение на старши треньор и неговия екип. Серхио Буш беше взет по един уникален начин. Също някой път ще ви кажа в конкуренция с кого. Фелипе е изцяло решение на старши треньора, но аз смятам, че това решение е много интересно. Суарес, който е централен нападател на една съвсем мъничка островна държава, по същия начин е взет с много сериозно проучване. Така че аз не мисля, че няма... Да, при старши треньора носи последна отговорност, това е ясно. Няма как да иначе. За резултатите, за всичко. Но ние като ръководство се гордеем, че всички искания на Стойчо бяха удовлетворени. Така че надяваме се от тук нататък. В крайна краща, как няма сме доволни, като макар и в началото на пресото, но сме първи в класирането. Да, имаме сериозна конкуренция. Не да нямаме. И 5 пъти си бием левски така редовно, така за създаване на атмосфера в клуба. Да кажа нещо в заключение, ако позволите.
Една година по-късно искам да благодаря на тези от вас, които показаха безпристрастно обективно отношение към нашия клуб. Това е тежък период от неговото развитие. Повечето са такива. Има такива, които ни плюят постоянно, редовно, за което им благодарим, защото това показва, че сме много живи. Нали, знаете, за мъртвите или хубаво, или нищо лошо. Кога си много жив и си опасен, пишете лошо. Но генерално искам да благодаря на всички медии, които отразяваха верно нещата. И няма как да съществуваме без вас, защото това не е поза, не е куртуазия, защото връзката с хората, с феновете минава през вас. Така че да продължим напред. Аз мисля, че имаме наистина зелен семафор. Живи и здрави да сме и с ваша помощ винаги сме открити, когато трябва. Тези, които системно са получавали, са правили неща, които клуба не приема за истини, са лишени от акредитация. Това е суверенно решение на управителния съвет, на медийния ни сектор. Аз, повярвайте ми, не съм се бъркал в никаква посока, макар че ме молят няколко пъти за това. Смятам, че решенията ще бъдат обективни и винаги ще бъдат в контекста на тази обективност. Не се сърдиме на градивна критика. Не се сърдим дори на градивни провокации по някой път. Даже аз казвам на колегата Тодоров, че това е полезно за клуба. За да може клуба да го ръчкат винаги, да търсят. Ето днес, преди да дойда, прочетох спортната преса, видях какво е написано. Така нататък. Видях за Морайс това, което сте написали. Така че ние сме открити, готови сме, пак ви казвам. Моята идеална цел е само една. Титли и съответно клуба да се върне там, където е место в европейските турнири и то на високо ниво. А това може да стане по пътя, по който вървим според мен. Благодаря за вниманието.